Приятно плуване, момичета. Момичета, тук ли сте били? Момчетата ви търсиха. Казаха, че е нещо спешно. Иван е тук! Чакаме, аз идвам. Този път ви се размина. Но следващия няма. Май се справяте супер без мен. За какво говориш? Нищо ни няма. Петя, той знае за нас. За нас? Как така? Тя ли е четвъртата русалка? Да, тя е. Ако ми обръщаше повече внимание, ще да знаеш. Чао. Какво и става? Искам, трябва да си поговорим. Да, какви сте намеренията към Ева? Сериозни, както винаги. Само да знаеш, че ако и разбие сърцето, ще съжалява, че се раждам. Това Да. никога не би го направил. Много внимавай, защото наблюдаваме. Благодаря, че ни спаси. Поне една от вас да е благодарна. Лили, Стефи! Вы не мислите ли, че това беше прекалено грубо към Боби? Той вече е свикнал, но с това виж, Ева е сдухана заради това, което Венета ни каза. Нямаше как да не го заплашим, че ако разбие сърцето, ще пострада много. Добре, а няма ли как да е някой от нас? Аз със сигурност няма как да съм, вече бях с разбито сърце, оправете се. Тая грешка да се влюбя не бих я направила. Брат, кам ти, ще изведа Стефи още докато сме на почивката. Няма да успееш. Ара да видим. Ме хареса повече, казвам ти. Хайде да видим. Хей, какви сте плановете за довечера? Пак ли вие? Няма се махна докато не излезеш с мен, знам, че ме харесваш. Много сте досадни, изобщо не ви харесвам. А кой не харесваш повече тогава? Не знам, и двамата са противни, кой от кой повече. Повярвахме ти. Ако излезем с двамата поведнъж, ще ме оставите ли на мира? Тогава ти няма да ме оставиш, защото ще се влюбиш. Най-го обичаме такива позорчета. Значи вече ме обичаш, така ли? С мен утре на Кея. Разбираме се представята ти. Айде, там съм. Нали знаеш, че Зино си има приятелка? Нещастник. А кога ще излезеш с мен, в крайна сметка? След като излезем с него. Нали знаеш, че няма да съжаляваш? Тук няма никой. Айде влизам в водата. Ами, ако някой ни види? Да виждаш някой? Аз влизам. Лили, внимавай! Стига! Идвай и ти! Водата студена ли е? Не, супер е. А нали знаеш, че и много лесно мога да те накарам да влезеш, като те намокря? Оф, добре, добре. Край! Весо! Какво за Весо? Хайде влизай! Весо идва! Какво да правя? Какво? Петя, махни се от мен! Разсей го! Но как? Какво да му кажа? Не знам! Ходи при него! Не искам! Лили, ще те убия! И аз те обичам! С кой говориш? С Лили. По слушалките. Ти нямаш слушалки. Ами, може би съм я изгубила. Добре, да ти помогна да намерим. Кой гледаш там? Нищо, мисля, че слушалката ми е натам. Добре, ай. Момичета, айде да направим от уния нашите яки партита, бе. О, правиме го. И даже слушайте, може да напием Весо и пак да се забия с него. Мръсница. Момичета, вярвате ли ми за Лили розовия кичур и приятелките й? Оф, хора, държат се много странно, със сигурност крият нещо и са много кринч. Аз ще ви кажа, бе, ще им направим някоя клопка на партито и ще ги хванем тия рошли. Споко. Добра идея. Имам план вече. Ами измисли го добре, защото трябва да ми разкажете после. Аз имам среща с Иван. Чао! Оф, аре, изчезвай. И умната. Да, поне една от нас има някакъв любовен живот. Виж, сега ти покажа. Спри да мислиш за него, той вече не те обича. А ти с какво искаш да се занимаваш, като завършиш? Ами, смятам да се занимавам с пеене. Може да направим дует.
Да, задължително. Ще стане хит. А на теб харесва ли ти в нашата Dark? Да, много са готини. Обаче има един малък проблем. Какъв? Мисля, че започвам да се влюбвам. В кой?